Днес имаме възможността да бъдем в Бали и да честваме техния празник, който е един ден преди тяхната нова година. Самите статуи се наричат Ого-Ого и символизират лошите демони и духове. Церемонията започва в 19 часа, след което преминава в шествие, което приключва в 12 часа. След това фигурите се събират и се изгарят всички на определени за тях места, като те могат да бъдат или на плажа, или в гробищата им. Местните смятат, че акта на изгаряне на фигурите ги прави нематериални, защото фигурите са изработени много дни и нощи с много вложени финанси в тях. Местните смятат, че този празник им помага да се чистят от злите демони и духове в тях. Днес бяхме част от тяхната церемония и местните доста се зарадваха от този факт. На следващия ден започва тяхната балийска нова година. По балийския календар те честват 1946 година. Тя се отличава от всички останали, като тишината започва от изгрев в 6 часа сутринта на 11 март 24 година до 6 часа сутринта във вторник 12 март. Всички дейности на открито са забранени, всички магазини са затворени, всички гости в хотелите трябва да останат напълно затворени в хотелите. Всички трябва да изключат външното и вътрешното осветление, както да бъдат и с пуснати штори и затворени прозорци. Трябва да бъдат всички минимизирани нива на шум. Трафика по улиците ще е нулев. Всички летища в Бали ще бъдат затворени, като по този начин няма да има пристигащи и заминаващи на 11 март. Нямаш право да се разхождаш по улиците, нямаш право да излизаш, да вдигаш шум. На практика целият остров Бали ще бъде в тишина. Всичко това се прави с цел и местните вярват, че ако се пази тишина, злите духове и демони, които преминават над Бали, няма да забележат хора и ще подминат целия остров. Ние с радост ще посрещаме тяхната нова година в пълна тишина и ще бъдем част от техните традиции и техния празник.